Здравейте. Вие трябва да сте господин Георги Папудов. Да. Добър ден. Жоро Игнатов се казва от съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза Красимира Костадинова, която е сестра на вашия зет Стефан. Тя твърди, че вие сте се заканвали, че ще съсипете нея и семейството й. Не е верно. Тя се обади. Имате запис на операторите. Ще проверите. Тя каза, че щерка ми ще разбере цяла България. Тя това го каза, а не аз. Вече ще разбере. Извинявайте. Какво има за разбиране? Има за разбиране, че господина в делото... Точно ти ми се обади по телефона. Да, се ли познавате? Така се изненадахте, така реагирахте, сякаш за първи път я виждате. Ето записа как е казан. Да. Имате предвид за разговор, проведен по телефона. Тя ми се обади. Цяла България ще разбере нея. Къде е Блага? Блага... В Лондон ли? Господин Папудов, как точно ви заплаши? А господин Папудов, в районни се Дупница ме заплаши, че има ли одумрял кости, вода одумрял и че ни отрови цялото, умори цялото семейство. Какви са тези ритуали? На кое е казано това? На мен лично, вие ми го казвате. Ко да ви се пикам в... Не точно. Искате да си изходите по малка нужда? Кажете само, баща ми как го тровихте и как му давахте ракийка с опиати и той беше все болен. Магиите и ходжата, дето идва в Рила. Занимавате ли се с магии и ходжи и с вода от покойници? Ох, опазил ме Бог. Измисля ли си, Красимира? Да. Да, 100%. 200%. Да, добре. Чудесно. Припомнете му. Няма какво да ми припомня. Свате, когато тате си върна имота, спечели, вие какво каза? Ние, че ви умориме, Дупница. Ти си мисли какво си искаш. Иди го да. И да си изкарат от операторите, какво тя ми каза по телефон. Какво да си изкарат от какво ви е казала? Тя знае много добре. Нека аз да разбера. Не искате най-сега. Това ще разбере цяла България. Да, Блага. Тя казва, че вашата дъщеря била аморална. Защо чичото на Стефан и моя племенник искаха да бият любовника на внук ти? Всеки доказва себе си. Защото внук ти... Ако слушате, слушайте. Искам и вас да чуя. Искам и вас да чуя. Вашата съпруга изпратила нотариална покана, с която е кани да освободи вещите от къщата, която се намира в град Рила. В чужа собственост да носи нейни вещи. По думите на Красимира, вашата съпруга, в частност и вие, сте сменили ключовете на къщата и тя не може да си вземе вещите. Това отговаря ли на истината? Ние сме казали там и на полиция на всичко. Да. Кога сме там, да дойде да си взима. Тя няма там право да нанася вещи. Учужда собственост. Как вашите вещи се оказаха в тяхната къща? Аз им дадах 2000-та година вещите, вещите да спът неговите внуци, креватчето, детското. Тихо, не ми разправяй глупости. Да спът твоите деца. Иди го докажи. На чужда собственост ти нямаш право да караш нищо. Ама тогава бях добра. Тогава не знам. За сега е така. Да. Вие ограбихте тате, тормозихте го до последно, този човек на 90 години. Но има Божия справедливост. И Блага ще я намерим и ще я види цяла България. Защото ще я види... Какво трябва да знаем за Блага? Занимава се с... Занимава... Нищо Господ пази, бави не забави. Слушам ви. Блага се занимава с вещерство. Да, караш хвърля... твои вещи на чужда собственост. И когато е... Ти кога си имала там собственост? Никога! Аз съм жена... Как така вие станахте собственик? Искате да му убедите, че вашия зет ви е продал негова къща, така ли? Да. Е хубава работа. Да. Вярвате ли си на думите? Аз се вярвам това, което е написано. Има си... Формално. Има... Чисто формално. Има си всичко документи. Фиктивно. Да. Фиктивно, нали вие го казвате? Потвърждавате го? Да. Защо трябваше да се случи тази фиктивна продажба? Заради нейните прищявки на брати. Вие гледахте ли моя баща? Вие гледахте ли Блага и Стефан, моя баща? Или го тормозихте? Психически, взимахте му... Красимира казва, че сте го направили човека кошар. Взимали сте му храната, оставили сте го да гладува. Има доказателства, моля ви се. Моля, има съдебни такива, където сме отивали на дело. Проверете там какво е записано. Има ли лъжи свидетели водихте? Кажете, кой се грижеше за нейния баща? Какво казахте? Кой и как се грижеше за нейния вече покоен баща? Тя се е грижила два месеца. Три години. Красимира. Има свидетели, да. Съседи в Рил. А кой се е грижил за възрастния човек?
А Щерката живееше заедно там и му готвеше. Лъжиш. Щерка ти дойде тук, за да си развява опашката, брат ни е в Португалия и изкарва пари. Лъжиш. И Господ ще ти върне всичките лъжи. Тук на главата ти. Е, брат ти вече е жив. Лека му памет, той искаше да бие любов. Как брат ти вече е жив? Нали е починал? Умрял, пардон. Видях му некролога. Той искаше да бие любовника на Щерка ти. Тя ще стане известна, твоята Щерка. Бъди спокоен. Когато, както разбрахме, се занимавал с вещерство. Тръпки ме побиват от вашите приказки. Виж какво сега. Така. Чуваме версията. Та, господи. Моля ви да не ми пречите с ръката да ви стига микрофон. Не, бе, бе. Ма не ти тя камера, аз не съм за камера. Тя не си прави всичко какво си иска. Влага къде е фондо ли? Влагам, намеря тя, при мен няма. Какъв е този живак, който тя е намирала в къщата си и казва, че от вас? О, тя ще намери много работи за... Кого са подхвърлени? Защото тя няма право да отива на чужда собственост. Разбрах ли ми? Тая е собствена, случайно ми е бащиния. От баща ми. Докажи го ти. Добре. Доказала съм го. Аз съм го гледала и на смъртния си одър. Има съдебно решение. И защо не почина при това? Моля ви се! Аз го гледах, който ще... Моля ви се! Ти го гледах, когато почиваше. Турмоза над моя баща. Турмоза, психическия, моралния, всичко ви даде. А вие го ограбвахте, турмозихте, лозето му изкоренявахте. За реве и моя баща. Правя го в памет на тате. Нищо няма да постигна, но ще покажа дъщеря ти каква е. Кога си развалихте отношенията? Тя искаш аз да и построя къща, а взех ми да плаща на мене. Да ми построите къща. Ало, майстре! Всичко ти плащах за едни стълбища, дето ми направи. И транспорта ви плащах. Да си... Устата, как можа да се изкривиш? И транспорта ви плащах, горила. И ви храних, и ви поих. Има съдебно решение, ти... Има, има. Нещо не ти харесва информацията? Всичко на мен ми харесва. Че не съм ти платила за работата, за двата дни труд? А кажи го, тори кръсова. Добре, като не се разбирате, защо си мешате капите? Питайте не. Ама не, не, много е така удобно, питайте не, а вас питам. Нали ви имате глава на раменете, защо пък да не ви питам и вас? Аз не мога да отговарям за чужди прищявки. Не, аз за вашите прищявки питам, не за нейните. Аз нямам прищявки. Като е такава, каквато я изкарвате, защо в крайна сметка имате някакви отношения с тях? Всичко. Всичко е нейно, такова. Всичко е нейно лицемерие. Отивайте, питайте не. Какво да ви плата още? Да си плата още? Да. Искате да ми използвате още? Не има си плата нищо вече. Свърши, да, имота ви дадох, подарих го. Ама вие сте алчни вече. Нищо няма да ви плата. Аз не съм като теб. Аз имам всички. Аз го дадох на брат ми без пари, го подарих. За сметка на това вие унищожихте баща ми. Докажи. Много удобно така. Не мога да докажа. А вие какво ще кажете и докажете? Кажете. Аз не доказвам нищо, има съдебни решения. Ние сме отивали на дело, тя трябва да си плати сега, къде съм ви... Разноските по делото. Да, точно така. А не го е направила? Кога ще се издължите? Ще го направи. Кога кажат, аз съм банк Антинари, сега ги печатам, само да кажат, банков път ли да ви преведа найма, разноските, вие сте дали. Имота ви дадах, баща ми гледах, погребението дойдехте, дадахте 5 лева и казахте, че сте платили погребението, но погребението не струва 5 лева от блага. Ядахте, пихте на погребението на тате. Вярвате ли наистина, че магиите са ви съсипали семейството? И мене, и на брат ми, и на... Малко несериозно ми се струва. Не. Тя не може да ми... Но... Какво точно правят? Какво точно правят? Спокойник го къпят с вода, така ли? Не знам, не съм ги видял, но хвърлят вода, хвърлят на тате. Тази вода може да бъде светена вода. Може. Ама тате го болеше много главата. Смятате, че от водата го боли главата? Как се сме? Тебе ти боли от много пиене, ама тате беше... От твоите прищявки, нали? Моите прищявки? Да. Още не си изтрезнял Георгиов ден. Свата е жалко. Жалко за тебе. Не, при тебе нямам нищо общо. От лозето на баща ми берете... Какво конкретно сте намирали в къщата си? Намирах в къщата си едни коси черни, наплетени, така навързани на топче, на вратата ми. Те знаят къде е къщата. Той ги е прил да пукне. Какво казахте? Който ви е прил да пукне? Нямам други врагове. Точно. Аз съм известна в цяла София. Така. И това са ти. Аз си точно ти. Добре. Ти искаше да ги разведеш. Тя искала да разведе вашия зет и вашата дъщеря, така ли? Да. Защо твой брат? Спокойник, моля ви. Сега, има много сериозно обвинение, че вие сте искали да разведете неговата дъщеря и неговия зет. Сега искам да разведа. Стефан, за какво да види, той ви е преписал
Имал ли е достъп до къщата ви? Всеки може да ги подхвърли. Всичките стаи са заключени там, в моя и отвънка. Едно съм сигурен, че косата не е на господина. А Господ знае. Значи и моята. Не е вашата коса. Господ знае. Нали? Свата я да мои радиш. Ама... Кой го слагал? Да не стане там, къде го слагал. Ще се връща, ще се връща. Как ни ви е срам? Моя брат Стефан, сте го направили един алкохолик. Я тук не са всичко. А, така. Защо се казахте, тате не ми е... И сега, братия, ако трябва, братия много го знае къде е, у Португалия. Тя да е братия да ги каже в очите. Господин Папудов, може ли да ви вярвам на вашите думи? Струва ми се, че малко сте си пиинали. Пиинал съм си. Да. Най-чисто сърдечно си признахте. Това, което казвате, дали е истина или така в резултат на, че сте се почерпили? Всичко това, което съм казал, е истина.